Здравейте, това е първи епизод на Once BGBG и в него ще говоря най-общо за отношението към настолните игри, както и за видовете настолни игри. Относно отношението към настолните игри, въпреки много големия разцвет на видовите игри още от 2000-та година, но особено последните 5-6 години, в световен мащаб и особено в Германия, напоследък в Щатите, но и в всички други цивилизовани страни. Настолните игри се играят много голям мащаб, продават се много игри, но в България все още мисля, че малко хора са запознати с какво точно са модерните настолни игри, т.е. игрите след Монополи, Не се сърди човече и такива като шах, абстрактни игри, като шах, като дама, отделно и игрите с карти, бридж и белот, покер и така нататък. Но най-общо ще кажа за модерните игри, че те първо не са само за деца, има, разбира се, категория за деца, но повечето от тях са насочени към всички, от деца над 7 години до възрастни и всякакви възрастови категории. Те определено не са само за нърдове или хора, които са запалени по фентази, по някакви странни по фантастика. Също така не са и за геймери, за хора, които прекарат много голяма част от време си играйки компютърни игри. Има най-различни настолни игри, някои са по-прости, някои по-сложни, някои са дори твърде сложни или твърде прости, но златната среда и игрите, които аз се интересувам, не са нито твърде прости, нито твърде сложни, за да могат да се играят от всеки. Казах, че не се ограничават само от Монополи, шах и тези общи игри, но дори и игрите от около 2000-та година, като Заселниците на Катан и Каркасон, които отвориха пътя на евроигрите и въобще на настолните игри. Те вече се смятат за леко морално остарели спрямо новите игри, които излизат. Имат много по-добра интегрирана тема, по-добри механики, визуално са по-добри. И така смятам, че отношението на бързовите игри в България би трябвало да бъде по-позитивно. Всеки би трябвало да опита нова игра, или модерна игра, тъй като те предоставят възможност за много приятно изкарване на времето с близки хора. Много по-различно от това да играеш сам на компютъра на някоя игра, макар че, разбира се, графиките ще са по-интересни, ще са по-красиви, ще е по-интензивна, но дори да е кооперативна играта и да говориш по микрофона с останалите играчи, усещането съвсем не е това да сте в една стая, да обсъждате всичко по играта, да текат и странични разговори, не само свързани с играта, и също така интеракцията с компонентите на играта, с картата или дъската, с картите, с които се играе, с ресурсите. Усещането е много по-различно от просто игране на компютър. Също така, те не са много евтини, но не е нужно
от самото начало да се купуват много игри. Достатъчно ни са една-две игри, които да се започне. Също така, ако имате група от играчи, е възможно всеки от тях да купи по една игра. Сега ще говоря малко за видовете настолни игри. Те варират в доста големи граници, от към сложност, от много прости или много сложни, с кратки или с много дълги правила, с цели книги, описващи правилата. Има абстрактни игри, които са с кулчета, игри подобни на шах и табла, играта Go, която е много известна в Китай и в азиатския свят, но има и по-модерни такива абстрактни игри. За първ момент сещам за играта Hive, в която се поставят боболечки, различни видове мравки, бръмбари и така нататък. Също има игри подобни на Blocus, които малко до някаква степен симулират Тетрис или използват механиката от Тетрис, разполагане на блокчета. Има друга крайност са военните игри или War Games, които на картата се разполагат много единици, които представляват армия и се сбиват помежду си. Там има доста стратегия. Такива игри обикновено са дълги, има тънкости в правилата, но по цяло тези игри не ме привличат. Има друг вид подобни на военните игри с миниатюри, които армиите са много детайлни сиви фигурки. Обикновено хората, които играят, се занимават да ги боядисват. Стават наистина много красиви фигури и всяка от тези фигури има различни параметри. Обикновено се играе с зарове, но не съм навътре в тези игри, също не ме също изискват много навлизане, много инволвмент, време, пари. Има също така игри с карти, подобни на Uno, от по-старите, но има и доста нови игри с карти. Например, Hanabi е много известна напоследък, която печели Spiel des Jahres. Освен карти, използва и няколко други токени, но в основата си игра с карти. Подраздел на игрите с карти са така наречени декбилдинг игри. Например, те започнаха основно с Magic the Gathering, която е огромна трейдинг collectible card game. За нея постоянно излизат нови бустери, нови едишъни. Има десетки хиляди поне варианти на карти. Някои от тях са много скъпи, понеже са по-силни от други. Magic the Gathering има и висок компетитив левел на игра, турнири се организират. Постоянно тези игри също не са ми особено интересни, тъй като изискват много involvement, игра на competitive level. Аз се интересувам по-скоро от игра за забавление, за прекарване на приятно време с приятели и познати. Също така тези collectible card games имат изискват доста средства, ако искаш да поддържаш постоянно дека в колекцията си, да имаш нови силни и разнообразни карти. Други декбилдинг игри са
Напоследък нашумялата Dominion започна, така да се каже, този стил игри, които пак са с карти, но не излизат чак толкова често бустери, излизат експаншени през известно време, но може спокойно да играеш играта и само с базовата версия или само с един експаншен, когато базовата версия започне да ти мръзва. Но като цяло аз предпочитам игри, които има повече компоненти, има карта, дъска с различни индикатори, а само единствено карти, като компонент на игра. И за основна дълга игра не ме привлича достатъчно. Има така наречените категории парти игри. Те често също са с карти, но не само. Една, например, такава игра е Dixit, игра, в която на играчите се раздават карти и подред всеки играч играе една карта. Картите имат проптивни абстрактни рисунки и всеки играч трябва да каже, и играч, който играе картата, казва някакво обяснение за тази карта. Като цяло се получава нещо подобно на асоциации, но интересното е, че трябва някои от останалите играчи да познаят, но не всички, за да спечелиш точки. Доста приятна и интересна и успешна партия игра. Има и други партии игри. King of Tokyo е малко по-тежка и дълга. Не точно дълга, но по-тежка от към правила. Игра с хвърляне на зарове, но има и карти, има и малко ресурси. Има друг тип партии игри са партии игрите, които започнаха основно от играта върху Аци или Werewolves, вариант на нея и Мафия. А сега напоследък в скоро време излезе играта Resistance и Resistance Avalon, които като цяло се казва, че са по-добри за игри, в които има също играта върху Аци е игра, в която някои от играчите са предатели или върхолак или внедрени в мафията, агент. И целта на предателя или върхолака или при Resistance също е един вид предател е да провали останалите играчи, а другите целта му е да усети какво е. Има много блокиране и наистина доста интересни партии игри, но аз обикновено играя с по-малък брой играчи и предпочитам по-стратегически, отколкото интеракционни бързи игри, набавни. В момента нямам партии игри, освен King of Tokyo, която не е чиста партия игра. За партии игрите обикновено не са много натоварващи, не се изисква чак толкова много мислене и по-прости. Като подразделение на игрите често се говори за евро или германски игри и Америтраш игри. Най-общо евроигрите са игри, които често се търгува, които се събират ресурси. Целта е да се оптимизира engine, с който получаваш ресурси, обикновено се печели с точки за победа. Елемента на късмет е по-нисък или въобще липсва при евроигрите. При тях е характерно, че въпреки че обикновено имат тема, като търгуване в Средиземноморието или създаване на кралство
или създаване на вила, на замък, така нататък. Но тази тема не е основна в играта и тя е вторична. Основни са геймплея, механиките, с които се печелят точки или ресурси, от които печелиш пари, от които купуваш сгради, които ти дават точки. Обикновено доста често има такива вериги. Докато за Ameritrash игрите е характерно, че нивото на късмет, хаос, интеракция между играчите е високо. Набляга се много на темата. Механиките са по-скоро опитват да пресъздадат темата, отколкото те да са основни. Често те са доста дълги игри, с много интеракция и битки между играчите. Аз лично предпочитам евро или немските игри, но често комбинации между евро и Ameritrash игри, например Discord, Antler Fork или Small World. Тук може да се види котията на Small World Underground, са игри, които ми харесват. Да, стратегически, икономически игри, споменах, които не са евроигрите. Има друг тип или механизъм за игри, Area Control или владение на територии. Има такива игри, които играчите използват войски или единици, работници, агенти, за да владеят различни територии на картата, манипулират съответно тези единици на останалите играчи и целта обикновено е да се завладее повече територии или ключови територии, които обикновено не е само това единствено механизъм в играта, може да има съчетание между ресурси, битки, освен Area Control. Друг подразделение на игрите са Family или семейни игри. Те обикновено са сравнително малко по-прости, макар че не всички са твърде прости. Темата обикновено е неагресивна, така която би се харесала и на деца, но това не са игри за деца. Просто прямо стават за деца, да кажем, на 7 години. При тях може някои от тях също има интеракция и прецакване, така да се каже, между играчите, но обикновено са приятелски. Като стана въпрос за това, има и кооперативни игри, които играчите играят заедно срещу играта. Такива игри са Pandemic, Lord of the Rings на Райнер Книция, от серията на Pandemic има също така и Forbidden Island и Forbidden Desert, които са малко по-леки варианти на Pandemic. Има и други игри, Zombicide на първо време, играчите се спасяваха от зомбита. Няма да навлизаме в заглавия. В общи линии идеята е, че играчите играят също играта, която се опитва и предоставя различни препятствия, изпитания, които те трябва да преминат, за да спечелят и там или печели да всички играчи време или всички губят. Мога да спомена и за ролплей игрите, при които играчите правилата не са напълно ясни. Има един играч, Game Master, който измисля нови събития, които се случват. И има някаква обща история обикновено, но тези игри също изискват доста involvement и често се играят от по-нерди играчи.
такива игри аз също не съм играл и нямам откъм време и откъм въображение достатъчно ресурс, за да ги играя. Може би доста неща не съм споменал. Да споменавам като гейм механики. Доста често гейм механиката Tile Placement се използва, която е, че разполагаш на игралната дъска различни малки карти или почки, на които има изображения и, например, както в играта Carcassonne, почките трябва да се поставят така, че да се пасват с останалите други. Например, ако от едната има път, а другата излизаш към дясната страна, за да сложиш друга карта от лявата, трябва да има път, който път върви в лявата и вече може да завива надолу, да продължава нагоре или да завършва от нещо. Но да, Carcassonne е най-известната Tile Placement игра, но Tile Placement се използва и в още много други игри, обикновено в комбинация с други механизми. Друг много популярен механизъм е Worker Placement, или на карта на играта, на основната карта на играта има различни постройки, които дават различни ресурси или бонуси, или дават право на първото място и играчите подред разполагат по един от работниците си на всяка една на която изберат от тези сгради, но веднъж поставил ли някой играч, щом си поставил работа на тази сграда, следващия играч обикновено не може да я използва и трябва да избере друга сграда. Но да, това е напоследък особено много нашумял механизъм. Първата игра, която сериозно навлиза използваща този механизъм е Kairos, но след това има още много. Lords of Waterdeep е сравнително нова такава, игри като Troyes, Tolkien майския календар, Dungeon Lords, Dungeon Pets и просто твърде много. Edo е също доста известна, Stone Age, Pillars of Earth и това е механизъм, който на мен много ми харесва, макар че вече имам поне 4 игри, които ги използват, макар че са доста различни, с различни спомагащи механизми и самия механизъм за Worker Placement работи на различен начин, но все пак смятам да не пълвам колекцията си известно време с такъв тип игри. Какви други? Има, разбира се, ресурс менеджмент, има механизъм за игра, който събираш различни ресурси и трябва да ги използваш в определена комбинация. Други такива механизми са деки или използване на карти, но не като основен драйвер на играта, като спомагащ елемент. Картите не внасят, разбира се, елемент на шанс, защото може да се паднат някои по-добри или за конкретната ситуация по-добри карти. И мисля, че това в най-общи линии дава някаква бегла представа за видовете настолни игри и за това какви аз харесвам и за какви аз предимно ще говоря. Да, това иска да спомена, например, скоро бях на OnFest в София и забелязах, че там основно се играеше Carcassonne и Magic the Gathering и Android Netrunner, които са декбилдинг игри. Вторите две, разбира се, докато Carcassonne
много Family, Gateway, сравнително лека игра. Да, това не споменах за Gateway. Gateway игри или преходни, може да се каже, са игри, които са подходящи за въвеждане на нови хора, играчи, които не са играли бордови игри до момента в тази сфера. Те обикновено са сравнително по-прости, но трябва и да са и достатъчно интересни, за да запалят, така да се каже, човека в игра. В игрите доста известни такива са заселниците на Катан, разбира се, но вече дори като Gateway игра тя малко устаряла за мене. Другите такива са Ticket to Ride, Carcassonne, подходящи са също така Alhambra и доста други не толкова известни, дори някои worker placement игри като Stone Age и Lords of Waterdeep. Да, и това, за което бях трябвало да говоря в FunFest, според мен Carcassonne се играеше първо, защото е тип Gateway игра и второ, защото тя е доста комерциална и в България особено има представителство, които се занимава да я промотира. Правят се турнири за нея, макар че според мен нивото на късмет в нея е доста високо, понеже се използва азар, търгуване между играчите, но да, все пак опитен играч би имал известно предимство. Докато другите игри, Magic the Gathering и Android Netrunner има много високо ниво на мастери на играта, т.е. ако играчи, които са вложили много време за да си направят добри декове, за да разучат всички стратегии, са на много по-високо ниво от начинаещите играчи. И това, което имах предвид е, че не се представиха на този FunFest, макар че имаше цяла голяма зона за настолни игри, не се представиха типични евро, дори военни игри, които са много популярни и има много изложения в чужбина, в Германия, в Англия, в които десетки хиляди хора ходят и играят, биват се демонстрирани такива игри. Но се надявам, че в България ще се развие нещо в тази насока. Това е от мен за сега. Надявам се, че някой ме е харесало и до нови срещи.